Здравейте! В този клип ще ви покажем подобренията, които направихме в програмата Smart Import. Програмата е предназначена основно за разчитане на фактури от изкуствен интелект и импортирането на създаването на отворена доставка в софтуера Mistral на този етап. Има и експорт в различни типове формати Excel, в TXT файл, но основното е интеграцията с софтуера Mistral. Това е, ще ви дам един пример с тестова база, на която има 5-6 артикула на Mistral. В настройки сме свързали към съответната база и приемаме, че доставчика ни е пратил фактури в PDF формат по имейл. Може да сме ги сканирали, затова ще използваме функцията на документ, който вече го има на компютъра. Иначе в предишен клип сме правили и сме показвали, че може и от телефон, директно с телефон, ако дойде фактура, която е в хартиен вариант и нямате на електронен носител и нямате принтер, на който да сканирате, тъй като това е по-добрия вариант. Ако е сканирана фактурата, може директно с телефона да я снимате и програмата ще получи снимката от самия телефон. И отново ще се разчете от изкуствен интелект и ще направи комуникация с вашия Mistral. Какво имам предвид под комуникация? Да кажем, ето от една фактура за самия тест генерирана. Зареждаме фактурата, натискаме Preview. През това време изкуствен интелект разчита фактурата и я съпоставя с вашата база данни. Тъй като това е тестова версия, не сме обучавали все още. Няма обучителен файл и той не знае кои артикули към кои съвпадат. И ето какво се случи. Изкуственият интелект разчете фактурата. Това е самата фактура от лявата страна. Казва ни, че има 5 реда, които не са потвърдени, не знае към какво се отнасят в Mistral, а 2 от тях е направил някакво сам е предположил, тъй като има някакво съвпадение в наименованието, че в тези артикули отговарят на артикул тест в софтуера Mistral, което не е вярно в случая, но тъй като не е обучен и не му е казано кое към кое, той не знае. Затова с тази програма, която сме направили, вече може първо, примерно на всеки един артикул, нека започнем от първи ред, тест брой 250 грама, натискаме два пъти върху него и той ни показва какво има в базата данни на програмата. Нито един артикул от нашите не съвпада с този и може още от тук да създадем нов артикул, не е нужно да влизаме в Mistral. Той си вижда поредния свободен номер в програмата, помага ни с предложение за името директно, каквото е разчел от самата фактура. Може от тук да избереме категорията, също така не е нужно да влизаме пак в Mistral за това нещо и да казваме коя категория е. Може от тук да създадем категория главна или подглавна такава. Може още от тук да сложим и самия баркод. Продажната цена може директно да сложим някаква надценка на базата на тази, която е покупна. Той е разчел каква е покупната, казваме 30% надценка и той ни предлага продажна цена. Може и ние ръчно да си я въведем каквото си преценим. И след това натискаме Създай в Mistral и този артикул вече е създаден. Програмата си помисли, че и следващите, тъй като има почти голямо съвпадение в заглавието, че са същия артикул в Mistral, но това не е вярно. И буквално на другите, пак по същия начин, тъй като не са създадени, ги създаваме като артикули. По-бързо ще го направя, за да не... Тъй като това е стъпка вече, която видяхте. И вече този артикул го има в софтуера Mistral, не е нужно вие в него да влизате. Ето, вече имаме и този артикул. Този по същия начин казваме, че е нов артикул. Ще избера някаква категория, просто за клипа. Надценка, Създай в Mistral.
Вече има трети артикул създаден. Повечето от вас, които са работили, знаят колко време отнема да създадете един артикул и всъщност в момента колко по-бързо става това нещо. Ако във фактурата има и баркод четеца, той също ще се разчете автоматично и не е нужно, макар че може и вие от самата програма, като правите нов артикул, в сканиран в баркод да вкарате баркода. Ако вече сте вкарали някакви маски за теглови артикули, програмата автоматично ги вижда и ще разпознае, ако това е теглови баркод, и ще запише баркода по правилния начин, за да може след това да бъде четим. Слагаме надценка, създай. Така. Останаха малко. Създаваме и този. Този пише тест килограм, затова ще сложим бройка килограма в програмата. Съответно, ще създаде артикула с мерени единица килограми. Така. Тези също ги няма. Създаваме ги и тях. Това, което правя, ако сега започнете с вашия търговски обект, вие ще минете също през това и от тук ще създадете повече от артикулите, тъй като е по-удобно. Но ако вече имате готова база данни с много артикули, повечето работа в началото не е да ги създадете, а по-скоро да посочите еднократно от артикула в фактурата към кой артикул отговаря в Мистрал. Така създадах ги всичките и ето виждате вече, отляво ми е показано това, което е разчел по фактура, отдясно какво е в Мистрал. Програмата сама забеляза, че шести ред артикул изглежда като някакъв стек и препоръчва, ако искаме, в Мистрал да не идва като една бройка, може, ако кажем, с десен бутон може да кажем промени количество, всъщност да идва като 6 бройки отдадени, ако ще ги завеждаме като вместо на стекове да завеждаме на бройки. Тогава, ако го направим така и приложи и запомни, ще промени на 6 бройки, но ще запази цената. По-скоро исках да кажа, не ще запази цената, ами че секунда само. Да покажа още една колона, която не се вижда в момента. Покупна ред общо. Ред общо с ДДС. Така. Значи, ако тук беше, връщаме на една бройка, и в двата случая общо си е 9,60. И когато кажем промени количество на 6, просто променя единичната цена, тъй като разбира, вместо 1 са 6, затова ще е 1,60. И така ще го прати към Мистрал в отворената доставка. И ще го запомни в случая и в следващия път, когато същия артикул има в следващата фактура, той ще помни какво сме му казали като условие. Казва, че няма доставчика, не го вижда в Мистрал. По същия начин, както създаваме артикули, може от тук да създадем и новия доставчик. Вижда си данните от фактурата и буквално може просто да натиснем създай и партньора вече го има, доставчика вече го има и в Мистрал. Оттам нататък ни остава да натиснем бутона запиши отворена доставка и доставката е създадена в софтуера Мистрал. Там стои като отворена в момента, което ще рече, че ако влезем вече в самия Мистрал, ще видим отворената ни доставка. Ето я. Microvision Test Supplier е като доставчик и ако отвориме,
ще видим, че програмата е създала отворена доставка с всичките условия, които ние сме казали, с създадените артикули, с 6 количество там, където беше един стек. И ако тръгнем да я запаметяваме, ще видим вече, че цялата информация и за фактурата е вкарана. Номер на фактура, дата, само трябва да уточним, че типа документ, доставчика, датата, как е разплатена в случая по банка и само трябва да натиснем запис и доставката е заприходена. Буквално това е всичко. Повечето работа беше това, че създавахме артикулите, тъй като ги нямаше. Но ако има втори път същата доставка с подобна фактура, където артикулите вече сме обучили програмата кой артикул кой е, в момента в който заредим тази фактура за разчитане в Smart Import и я прочетем с изкуствен интелект, той вече знае, той е обучен и знае кой е артикул на кой отговаря в Mistral. Вследствие на това няма да се налагате първо да му се показва и доставката вече става много бързо. Ето, веднага показва отляво кои са артикулите, отдясно на кои съвпадат и от нас остава да запишеме просто доставката. Буквално ще ни отнеме всичко максимум една минута, иначе ще ни отнеме доста повече всеки един артикул, да вкараме бройките в Mistral, цената, да набъркаме нещо и така нататък. От тук може даже да сменим и продажна цена, ако прецениме. Другото предимство е, че ако дойде следваща фактура с по-висока цена, програмата го разпознава и ни подсеща и ни подсказва, ако искаме да промениме продажната и ако натиснем запази до сегашната наценка, автоматично ще изчисли същия процент наценка спрямо новата покупна и така ще вдигне продажната цена с точния процент. Ами, има още много неща, но може би, ако имате интерес вече, може да ви я демонстрираме, тъй като клипа ще стане много дълъг, така ако продължим да показваме. Това е за сега. Благодаря много за вниманието.